Здравейте, Бърт отново с скандално разследване, този път Чолаков гейт. Нека дадем малко повече информация за тези 600 хиляди в торби, за зрителите, които не са слушали записа и как се стигна до това разследване. Аз се надявам, че вие ще публикувате записа с скрипт в рамките на това видео, защото то е неописуемо, поне за мен. Вчера днес или в една турба казах 600 хиляди лева, ама са в евро и в левове, нали, един карашик. Защо не ги сосите? Не, казах да се двете дена, защото ми била толкова да не могат да се дадат. Значи ни бързо могат да действат, пък те не могат. Това ще ги видите. Това, ако наистина на този запис са документирани гласовете на съдия Чолаков и на адвоката Веселин Димитров, това е безспорно потвърждение за тежка корупция и зависимости и онагледява грозния начин, по който функционира съдебната система. Така че само по себе си това изказване, този диалог говори достатъчно. Там става дума очевидно за насрещна престация, за да бъде решено едно съдебно производство, очевидно административно, в посока, в която желая някой, който носи, цитирам, карашик от левове и евро в размер на 600 хиляди и ще има допълнително други пари, на които все още не са донесени, защото жалбоподатели или лицето, срещу когото или субекта, срещу когото е внесена жалбата в Върховния административен съд, не е успял да събере исканата сума в пълен размер. Поне аз така си обяснявам този диалог. Истината е, че конкретно за тези 600 хиляди в торби ние не знаем към кой казус се отнасят. Но за сметка на това, по отношение на други два казуса, за които се води диалог в същата публикация, знаем. Единият казус се отнася към Българската агенция за безопасност на храните и жалбата по закона за отговорността на държавата от страна на Евролаб. Те са всъщност две. Едната е в рамките с претенция 4 милиона, другата, ако не греша, с претенция 14. И в този запис глас, който е разпознат като гласа на Веселин Димитров, заявява, че той ще да им поиска 150, 60, 70 хиляди евро. Истината е, чуваме отчетливо първото число, но второто не можем да го чуем добре. Описва в детайли казуса и описва, че предстои споразумение. Подписването на споразумение между Евролаб и държавата, за което споразумение ние знаем. Знаем, че на първа инстанция пред административния съд София град претенцията на Евролаб е удовлетворена в голяма степен. Те претендират около 4 милиона, а съда им присъжда 3 милиона и 400 хиляди и 200 хиляди лихви. Става нещо от, понеже не са кръгли числа, става нещо от порядъка на 3 милиона 650, 3 милиона и 700 хиляди лева. Това е надлежно описано в разговора, коментират се съставите, които ще гледат това производство. Коментира се, че има нов състав. Другия запис се отнася към една обществена поръчка за внедряване на технология в пътнически превози, БДЖ пътнически превози. Процедурата е атакувана. Комисията за защита на конкуренцията спира предварителното изпълнение на процедурата с оглед на факта, че тя е процесна. Само че Върховният административен съд отменя решението на Комисията за защита на конкуренцията. Така че ние можем да се ориентираме в този трети файл, който ние сме публикували. Ясно можем да разберем, че става дума за дълба на взятката.
понеже се коментира на кой съдия колко ще бъде дадено. И става дума за 3 съдии, които ще получат по 200-280 хиляди лева. Първоначално по 100 хиляди евро, но после стойността ще достигне 280 хиляди лева, което е много смущаващо. И за мен това е сериозен пробив. Трябва да кажем, че ние не публикуваме за първи път записи с съдията Чолаков. Във времето той коментира способи да остане едва ли не пожизнен председател на Върховния административен съд, практика, която ползваше и Борислав Сарафов. Това става в рамките на празнуването на един рожден ден на магистрат от същия този Върховен административен съд. Коментират се детайли от Закона за съдебната власт, в който закон се поставя един 6-месечен срок, в който натоварения да изпълнява длъжността на административен ръководител, било то на Върховен съд, било то на прокуратурата, може да упражнява тези правомощия. И ясно става, че за мен поне се прави опит да се бламира този закон, или по-скоро неговото прилагане. Отделен въпрос е, че по силата на решение на Конституционния съд съдия Чолаков изобщо нямаше право да бъде временно изпълняващ длъжността административен ръководител, защото той бил такъв. Всъщност Висшия съдебен съвет погази закона, защото решенията на Конституционния съд имат силата на закон. Относно записа, където се чува за тези 600 хиляди, съдия Чолаков отрича да е провеждал подобни разговори и дори намеква за използването на изкуствен интелект. Той не намеква, той направо си го твърди, ако питате мен. Само, че съдия Чолаков трябва да не е малкото оратор като Фидел Кастро, който има десетки часове речи, които са достъпни, за да бъде обучен изкуствения интелект и да бъде създаден профил. Дори при тези обстоятелства винаги се долавя. Има ли намеса или няма намеса, чисто слухово на изкуствен интелект. Но естествено ние сме си дали труда преди да публикуваме тези файлове, да проверим има ли намеси в тях, няма ли, ако има, какви са. Така че нашата проверка сочи, че там има 0% намеса на изкуствен интелект. Самата прокуратура не може ли да направи експертиза, която да докаже колко автентичен е самия запис? Аз съм много скептичен по отношение на прокуратурата, да започнем от там. Първо имаме опит с казуса Янева Гейт, в който ние приложихме една много скъпа експертиза на времето. Бидейки част от екипа на Биво, ние обявихме фондо набиране, платихме на американска лаборатория, която работи изключително с ФБР, за експертиза, международна експертиза на файловете от Янева Гейт. Може би ги помните, може да не ги помните, защото сте от едно друго поколение. Тогава експертите от Съединените щати обявиха, че това са експлоатирани специални разузнавателни средства и в тях не се съдържат никакви данни, записите са манипулирани. Въпреки това, в качеството си на главен прокурор, Сотир Цацаров каза, те са манипулирани, но не е приложи никакви доказателства, просто защото такива нямаше. Така че от друга страна, в момента, бидейки част от фондация Щит, аз и Цветанка Иванова, другия съучредител на това НПО, ние атакуваме избора на Емилия Русинова в качеството на градски прокурор.
Считаме, че този избор е изключително незаконосъобразен, проведен е в нарушение на закона, както на материалния, така и на процесуалния закон, на процесуалните правила за избор на административен ръководител на най-ключовата Софийска градска прокуратура. Сега си представете, че Върховният административен съд, в който Георги Чолаков има изключително силни позиции, иска от Софийската градска прокуратура да провери този запис, в който, ако той е достоверен запис, Чолаков и ред други лица са уличени в корупционни сделки или търговия с влияние. И от друга страна пък Върховният административен съд трябва да решава доколко е законно Емилия Русинова да бъде градски прокурор на София. Според вас какви ще бъдат резултатите? Съпредседателят на Да, България Божидар Божанов заговори за дела Хлебници и преразказа във Фейсбук пост разговор между него и вече бивши изпълняващ функциите главен прокурор Борислав Сарафов. И именно Сарафов говори за тези дела Хлебници, свързани с Върховния административен съд. Защо не потърсите отговор от него също, тъй като той не е отрекал, нито е потвърдил дали такъв разговор се е случвал? Първо, защото аз познавам Борислав Сарафов от 20 години, приблизително, в този порядък. Имам изградено мнение за него. Имали сме някога по-близки отношения. Той беше в един екип с... дано не прозвучи грубо, но последният достоен върховен прокурор, който аз познавах. Сигурно има други, които аз не познавам, защото след идването на господин... само да си спомня името. След идването на Сотир Цацаров, аз се превърнах в персона нон грата в прокуратурата, което според мен е изцяло позитивна атестация. Но аз познавам Борислав Сарафов отдавна. Той работеше с покойния Евгений Диков в един екип. Предният директор на Националното следствие, след това член на Висшия съдебен съвет. Изключително грамотен, изключително почтен човек. И те работиха като съвместен екип по тежки престъпления. В момента, в който господин Сарафов престана да бъде част от един екип с Евгений Диков, моето мнение е, че той определено започна да търгува своите позиции в полза на кариерното си развитие. Предполагам, той не би го отрекал. Във времето аз съм имал покана от него да оглавя неговия прес-офис. Така че нашите отношения са доста обтегнати, защото аз считам, че част от моите проблеми, които са изкуствено създадени, са резултат от негови усилия. Сега виждате ли вие като разследващ журналист шанс за съдебна реформа, която да помага именно на журналисти като вас за такива знакови разследвания? Вижте, съдебната реформа, тя може да бъде в много посоки. За какво говорим? За наказателно-правен или за гражданско-правен характер на съдебната реформа? Защото, ако говорим за наказателно-правен, първо ние имаме 3 пъти повече прокурори на глава от населението от средноевропейското. И приблизително 2 пъти повече съдии. Имаме една прокуратура, която е свръх натоварена с правомощия. Имаме една прокуратура, която практиката показва, че определено не е добросъвестна. И прокуратура, чиято добросъвестност е оборима, крайно оборима презумпция, лесно оборима презумпция, която прокуратура трябва по закон да събира доказателства както за вината на потенциалното обвиняемо лице, така и за неговата невинност.
Само че тази прокуратура в момента функционира като бухалка. Много хора ще бъдат фрустрирани, ако чуят това изказване, но истината е, че прокуратурата няма място в съдебната власт. Трябва да има контрол върху актовете за привличане, трябва да има контрол върху отказите, върху актовете по прекратяване на досъдебни производства. Процесът, според мен, трябва да бъде далеч по-малко формален, отделно в регламентите, които касаят прането на пари. Журналистическите публикации вече имат статут на годно доказателство. И тук говорим за европейско право. Много от проверките, които ние извършваме, би трябвало да имат процесуална стойност в бъдещи евентуални съдебни процеси. От друга страна трябва да се транспонира директивата, която естествено няма преко приложение, с антислаб директивата, защото ние сме обект на многобройни злонамерени искове, които не целят нямат легални цели, а просто с опит да ни бъде наложена цензура. Така че има много неща, които трябва да се направят като съдебна реформа. Според мен трябва в голяма степен този комунистически модел на съдебен процес, защото ние все още имаме този съветски модел съдебен процес, трябва да бъде реформиран, но това може да се случи само в една изцяло административна реформа, тъй като ние имаме и 500 хиляди човека заети в държавната администрация. Най-вероятно ние имаме най-резултатната администрация в Европа, а по време на COVID видяхме, че и без нея държавата си върви. В общи линии съдебната власт, държавната администрация, общинската администрация, те са своеобразен тих пристан за избрани хора, които получават често твърде високи заплати с оглед на техните способности и с оглед на техното натоварване. Разбира се, има изключения, има такива съдилища като Софийски районен, Софийски градски, евентуално съда в Пловдив и във Варна, но особено в София натовареността е безумна. Обаче това не е резултат от моментна ситуация, това е резултат от тежки дефицити в нормативната уредба. Не може ние да вървим по комунистическия модел, по съветския модел. Дори в Румъния, когато държавен служител е заловен с подкуп под определено ниво, да кажем 1000 евро или 500 евро, на него просто му се отнемат по административно правен ред, без да тече наказателно разследване. По административно правен ред, когато има достатъчно ясни доказателства, на него му се отнема правото да взема държавна длъжност и му се отнема държавната пенсия. Ние вървим, вместо да опростяваме процесите, процедурите, ние вървим в точно обратната посока, което продуцира една много тежка бюрокрация. Бюрокрацията е най-добрата хранителна среда за корупцията. И последно, ще има ли продължение по вашите разследвания? Да очакваме ли още записи? И казахте в началото на разговора, че не може да назовете конкретно дело. Работите ли върху това, за кое дело става на въпрос? Надяваме се, че на всички въпроси отговора е да. Надяваме се, че ще имаме подходящи условия да публикуваме някакви записи, стига да имаме такива. Така че с елемент на пожелание... В момента има ли записи, върху които работите? Ще се въздържа от отговора на този въпрос.
Благодаря ви.